Днес имаме много интересно видео, защото ще разгледаме Dream Team-ът на световното, който няма да бъде, който няма да участва. Имам предвид, това са няколко съвкупност от държави, които няма да участва. Това са топ нации, например Чили, например Италия, например Уелс, например Австрия. Там има един много важен футболист, разбира се. Днес мен е WikiBG, който ще ми партнира в прегледа на този състав, нали така? Точно така, и мисля, че идеята е доста интересна. Надявам се, че и на хората ще им хареса. Да, имаме да раздадем награди, така че останете до края на видеото, разберете по какъв начин може да се включите. И така, нека започнем всъщност. На вратата, това е легендата Джан Луиджи Буфон. Определено, може би, един от играчите, които на мен много ще ми липсва на това световно, а именно капитана и един от най-големите лидери на италианския национален отбор. Това е Джан Луиджи Буфон. Ти какво мислиш, Вики? Да, със сигурност. Мисля, че не само на нас, ами на хората, това ще бъде един от играчите, които най-много ще им липсва. Аз направо, когато го гледах след мача с Швеция, ми стана много, много гадно. Предполагам, да, че просто на всеки един, който обича футбола, дори да не е за Италия, не се е почувствал много добре в този момент. Да, това е сериозна загуба за футбола. Няма да може да наблюдаваме за жалост Джан Луиджи Буфон на това световно. И така, двойката в защита пред Джан Луиджи Буфон, това са нови съотборници, между другото. Това е Джорджо Киелини. Между другото, може би това е едно от последните световни, даже ако не последното според за Киелини, а пък 100% това е последното световно, което Джан Луиджи Буфон вече изпусна за жалост, но. Киелини също пропуска столното за жалост с Джан Луиджи Буфон и губим още една така колоритна фигура. Ти как мислиш, Киелини, важна част ли от италианския национален отбор и ще им липсва ли на хората? Естествено, да, той в момента, той на 33 години мисля, че. Той е, да, и един от топ защитниците все още в света, което е голяма което, загуба за столното. Да, което означава, че следващото столно ще бъде на 37-8 години. Той мисля, че даже се отказва в националния отбор след загубата от Швеция. Да, може би това ще бъде и последното му световно, почти сигурно. Да. До него, Бонучи. Разбира се, имайте предвид, приятели, че има още много играчи, които го пропускат, но това е топ отбора, топ играчите, да, които са в FIFA-та, имайте предвид. Защото, да, най-големите звезди, примерно на дадените отбори. До него е Леонардо Бонучи, той също пропуска, както знаете, световното първенство. И като цяло, ако трябва да сме честни, толкова много играчи, толкова много млади таланти пропуска столното, като Инсинье, като Белоти, като още кой, като Маркисио също го пропуска, като Флоренци и така нататък. За жалост, Донарума също пропуска, може би това ще е за него да бъде първото световно. И да, как мислиш за Бонучи, какво мислиш за него, може би все още... За разлика от Келини, според мен той още има шанс поне за още едно световно първенство, защото сега е на около 30 години. Примерно 34-5, може да му е последното световно, но сигурно ще има шанс за още едно, поне според мен. Да, да се надяваме, че италианците ще влезат отново в ритъм, защото са наистина много качествен състав. Отдясно, това е Луис Антонио Валенсия. Знам феновете, но ето прекалено много го знаете. Той от Еквадор. Еквадор също пропуска световното. Да, Еквадор не е най-известна държава, за която може да се сетите, но сметка на това имат не лоши играчи. Един от тях е може би лидерът на Юнайтед, това е Луис Антонио Валенсия. Той също пропуска световното. Супер силни сезони прави Валенсия. Последните два сезона в Юнайтед са му много силни. Да, вече е капитан. Вече е капитан на националния отбор, и националния отбор, и на Манчестър Юнайтед. И да, приятели, следващият играч, това е Алаба от Байер Мюнхен, който е от Австрия и пропуска и той световното първенство. Жалко и за него. Млад футболист, много проспериращ футболист. Футболист, който от доста време вече е утвърден, от млада възраст, примерно под 20 вече беше титуляр, играеше много често. Какво мислиш ти, Вики, за него? Да, паза си титуляр на такава възраст в Байер Мюнхен въобще не е лесно, защото знаеш каква е конкуренцията там. Да, и вече си към 25-26 години и си вече изграден футболист. И те първа кариерата ти предстои, което е страхотно за Алаба, за жалост. Да, хубавото пред него е, че те първо му предстоят поне две световни първенства. Да. Така че... Но нищо не му пречи да участва и на това световно. И така, приятели, също един футболист на Байер Мюнхен. Това е Артуро Видал, национал на Чили. Той също пропуска световното. Това са все колоритни личности. Мен лично Видал ми харесва с неговия стил на игра, с неговата визия. Много колоритен играч и много, много силен, много страстен футболист. За жалост, той пропуска световното. Как мислиш ти, Вики, за него? Какво мислиш за него? Като цяло, не само е голяма загуба това, че Видал няма да играе там, и целият отбор на Чили, защото той е страхотен отбор. Да. За мен даже ще да бъде един от отборите, които може да се борят. Да се борят. В топ-8 дори. Да, дори да се борят и за световната титла. Да, което... защо не? Да, имат уникални играчи. Имаме още един футболист от Чили, който ще видите след малко в състава. Още един играч от този път от италианското първенство, съотборник на Буфонина Киелини. Това е Мирлен Пянич от Ювентус, от Босна и Херцеговина, разбира се, на новата националност. Той също пропуска световното. Там има още много млади таланти в Босна и Херцеговина, например, не чак толкова млад талант, вече Един Джеко, но доста утвърден футболист. Да. За жалост и той пропуска световното, може би това е едно от последните световни за Един Джеко, за Мирален Пянич не съм точно сигурен, но ще видим как ще се получат нещата. Е,
1990 година, така че да. Има световни пред него. Има време, има време и за него. Мирален Пианич, един от най-важните футболисти на Ювентус. Отдясно още един футболист, в италианския национален отбор, това е Марко Верати. Един от най-големите таланти в съвременният футбол. Но за жалост той пропуска световното. Колко таланти само пропуска световното от Италия? Да, нереално е, направи той 92-а година просто... Какъв шанс просто да се изградят футболисти в, на световното? Имаха и таланти да изградят моите си играчи, но за жалост пропускат. Отляво това е Алексис Санчес. Чили, просто хора, Чили, Видал, Санчес и така нататък, страхотни футболисти, които пропускат световното, за жалост. Аз наистина не знам как отбор като Чили не се класира, просто не мога да се го обясня. Да, по същото лойка може да зададем въпрос за Италия, как не се класира. Ама, замисли се, че и Аржентина можеха да не се класират. Да, последния матч, ако не бяха били, а те обърнаха от 1-0-3-1 тогава с головете на Меси. Да, мен лично ще ми бъде много странно, дори ако и Аржентина се бяха класирали, Италия ще липсват, Аржентина ако липсаха, е, Чили липсват. Световно без Аржентина, направо Меси особено. Да, това просто ще бъде сериозен удар, хора, но това е положението, все пак явно италианците и чилийците не са заслужили са на световно. От ясно имаме Гарет Бел, звездата на Реал Мадрид, една от звездите на Реал Мадрид е Гарет Бел, той също пропуска световното. Имат симпатичен състав Уелс, но за жалост не успяха да се класират и те на световно. Гарет Бел пропуска това световно първенство, а може да направи някаква разлика в състава си на Уелс. И така, последният играч. Разбира се, имайте преди, както казах преди малко, това е топ отбора, Dream Team има, който пропуска световното. Разбира се, има още играчи като Ария Робен, като Ян Обак и така нататък, приятели. Не ми се сърдят, че не съм ги добавил, просто това е Dream Team има, топ играчите, които са в момента. На върха на атаката имаме Пире Емерик Обамеянг. Може би неговата държава Габон, как да ви кажа, не сте много запознати с нея, но Пире Емерик Обамеянг е една от личностите, които пропускат също световното. Жалко за него, много добър футболист, световна клас, как мислиш, Вики? Абсолютно, да, дано поне за някой сезон да се класират Габон. Само да. Единствено заради това, че наистина Обамеянг е един страхотен футболист, според мен заслужава да играе на такъв голям форум. Точно така, точно така. И така, приятели, ето го Dream Team. Сега ви предизвикам нещо много интересно. Раздавам. Аз и Вики също раздавам. Не забравяйте да чекнете неговото видео в описанието. Две тениски с наш автограф, което е наистина страхотно. Изберете си един играч, който най-много ще ви липсва от тук. Разбира се, не само от тук. Дали ви липсва Ария Робен, който го няма в този отбор, но той също отсъства. Дали ви липсва Кевин Стротман, дали ви липсва Ян Ноблак и така нататък. Напишете го като коментар в My Sparks, линк в описанието, линк в коментарите. Не го пишете като коментар под видеото, а го напишете специално в MySparks. Регистрацията се прави супер лесно, така че участвайте за тази награда. Напишете го, кой от тези играчи ви липсва. Ще ви липсва най-много мен лично, най-много ще ми липсва Джиджи Буфон, защото това е неговия, може би, последен шанс за спечели и световната купа, разбира се, отново. Но, не знам, Уики, ти как мислиш? И на мен, между другото, е Буфон, защото аз вече казах, просто когато го видях след матча с Швеция, беше... Да, тъжно беше. Тъжно беше. Това е легенда, жива легенда просто. Да, можеше да го изпратим от футбола с това последно световно. Представи си нещо да беше станало в Италия, да бяха станали световни шампиони при последното му световно. Да, това просто ще бъде уникално. Да вдигне купата, Буфон ще бъде направо, ще да разбие сърцата в добрия смисъл на абсолютно всички. И да, приятели. Като цяло Италия имат навика да се класират много трудно на световни първенства и после да правят много силни игри там. Да, което е предвид потенциала на състава, е много странно, но все пак. Да. И да, приятели, мисля, че ме разбрахте. Напишете като коментар в MySparks, кой най-много ще ви липсва този състав и може да спечелите една тениска. Разбира се, раздаваме две тениски за двама от вас. Може да спечелите тениска с автограф. Разбира се, това ще бъде наистина страхотно за вас. И така, приятели, ако регистрирате 20 кода от Coca-Cola Strophy Tour Ticket до 17 декември, може да спечелите пътуване от Минск до София с световната купа по футбол. Също така и пропуски за събитие в София на 14.2.2018, където също ще бъде изложена световната купа. Нали така, Вики, какво мислиш за това нещо? Това е просто уникално. Уникално, наистина. Успех на всички приятели. Надявам се, предизказвам да сте ме разбрали какво съм ви обяснил всичките тези неща, да съм максимално бил точен. Това беше от това видео. Надявам се да ви е харесало. Прегледайте канала на Вики, абонирайте за него. И ще се видим съвсем скоро.